Добър вечер. Гледате новините на канал 3 в четвъртък, 20 август. Аз съм Яна Мойсеева. 43-ти ден на протести в София и страната с искания за оставката на правителството и главния прокурор. Каква е ситуацията към този час в центъра на София? Ще научим от Димитър Драганов. Добър вечер. Добър вечер от площад Независимост. Точно така е и тази вечер. За 43-та поредна вечер граждани се събраха тук на площад Независимост на протест, за да поискат оставката на правителството и на главния прокурор Иван Гешев. А иначе, по-рано днес, след като миналата седмица над 100 учени от Българската академия на науките подкрепиха протестите и също поискаха оставката на кабинета Борисов 3, днес други техни колеги обявиха, че името на академията се използва за политически натиск и шантаж. Според днешното отворено писмо, подписано от двама учени, професор Симеон Сейнов и старши научен сътрудник доктор Георги Речевски, колегите им използват Българската академия на науките като трамплин за реализиране, цитирам, на лични амбиции. Тук в София остават блокадите на Орлов мост пред ректората на Софийския университет Свети Климент Охридски и на булевардите княз Александър Дундуков и цар Освободител. Дали ще има протестно шествие и тази вечер по традиция, сега след 21 часа, предстои да разберем. Димитър Драганов, благодарим ти. Голям протест в Пловдив тази вечер. За първи път традиционното за всеки четвъртък шествие нямаше разрешително за провеждане. Причината – документите са входирани едва вчера. А по закон се изискват 72 часа. Въпреки това протестиращите се събраха на площад Съединение, след това направиха шествие по главната улица, централните булеварди и блокираха възлови кръстовища в града. В протеста участие взе и така нареченото отровно трио. Чуха се призиви за разпъване на палатки. Граждани се събраха на мирен митинг в градинката пред сградата на СДВР в София. Участниците настояват блокадите на възлови кръстовища, които от седмици затрудняват движението в центъра на столицата, да спрат. Те определиха действията на протестиращите като вандалски и хулигански, с които се нарушава обществения ред. Гражданите събират подписка и са адресирали молба до началника на столичната дирекция на вътрешните работи и кмета на София Йорданка Фандъкова, с която искат прекратяване на блокадите. Искаме да покажем нашето абсолютно несъгласие и остро порицаване на радикализирането на протеста, на блокадите, на насилието над мирни граждани, включително жени, деца и лично имущество. Смятаме, че хората, които ги дават всяка вечер по телевизията, не са голяма част от българското население. Ние също искаме да се появим и да кажем, че ни има и че мислим различно. С тази жалба вие ще поискате от СДВР какво нещо конкретно, някакви точно конкретни действия? Точно така. Ние ще поискаме от СДВР да ни бъде предоставена информация дали тези блокади са законни, на знакови софийски кръстовища са законни, ако да, с какъв административен акт и на какво основание. Ако не, ние ще ги помолим да, разбира се, да влезнат в техните задължения и да изчистят улиците от София. От град София съм и съм тук, защото не подкрепям палатките на Орлов мост, катуните по-скоро на Орлов мост, не подкрепям туалетната на Орлов мост, карата на Орлов мост, фризьорския салон на Министерски съвет на майките на деца с увреждания. Добре, събирате подписи. С каква цел? Подписите са с цел да пуснем молба и жалба до началника на СДВР, да си свършат работата и да изчистят Орлов мост от буклука. Смятате ли, че е реалистично това да се случи? Защо не? Ние сме демократична държава. Демокрацията означава закон. Софийският районен съд пусна срещу парична гаранция от 500 лева и втория задържан за нападението над Ситняково. 25-годишният Георги Георгиев е обвинен в хулиганство и повреждане на чужда собственост. Според разследващите, младежът скачал по предния капак на колата на майката с децата, изчупил стъклото, като го удрял с ръце. Всичко това е станало пред очите на невръстните деца на Елена Мицева.
Пред съда Георгиев заяви, че не е участвал в погрома на колата, а е бил само на протест. Призна, че е тупал по колата, но не, че е струшил предния панорамен прозорец. Съдът посочи в мотивите си, че Георгиев е удрял автомобила, но и Мицева е провокирала протестиращите, като решила да мине въпреки блокадата. Той обясни това, което обясни и в полицията, че няма съпричастност към увреждането на автомобила, че се е ползвал от мирното си право да протестира и че се е доближил до автомобила едва след като госпожата е потеглила през тълпата, за да предотврати тя да нанесе щети върху протестиращите. Това обясни. А другото интересно беше, че никъде в материалите по делото не се съдържаха данни той да е извършил каквито и да е действия по увреждане или пък хулигански деяния. Трета блокада на ключова институция в столицата. Представители на БОЕЦ обградиха сградата на антикорупционната комисия. От институцията обявиха, че блокадата е незаконна и няма как да се срещат с граждани като Георги Георгиев. Как пък го пуснаха той, бе? Как?